Притесняваш ли се, когато някой разбира думите ти наобратно и никакви обяснения не помагат? Ето как да се справиш. Казваш нещо съвсем ясно, спокойно, без обвинения, без критика към другия човек. Просто споделяш нещо, а човекът срещу теб изведнъж реагира така, сякаш си го нападнала. Вместо разговор започва защита, вместо разбиране има напрежение. И много жени се объркват в този момент. Започват да се дообясняват, да поправят всяка дума, да доказват какво всъщност са имали предвид. Нормално е, искат да ги разбират правилно. Но има нещо важно, което е добре да знаеш. Понякога човека срещу теб не слуша думите ти. Той чува единствено през собствената си болка. И тогава не чува това, което казваш, а това, от което той се страхува. И реакцията му също е болезнена. Затова в такива ситуации можеш да направиш 3 много прости неща. Първо, повтори спокойно посланието си. Кажи още веднъж какво всъщност си имала предвид. Кратко, ясно, без дълги обяснения, като изкажеш желание за добра комуникация. Второ, не влизай в безкрайни обяснения. Ако човека продължава да изкривява думите ти, не е нужно да доказваш още и още какво си имала предвид. Понякога най-здравословното нещо е да спреш разговора. Трето, остани стабилна в позицията си. Ти знаеш какво си имала предвид. Не позволявай чуждата интерпретация да те накара да се съмняваш в себе си. Яснотата и спокойствието са много по-силни от безкрайните обяснения. И дори в такива ситуации да не се чувстваш разбрана, помни едно. Ти си ценна. Последвай ме, за да научиш още за проблемните ситуации.